го празници по това време, бе. И всеки е какъвто си го наснимаш. Може традиционно, може и четворно по-штуро. И имаш перфектните помощници за това. Четворната лайка камера на Huawei P30 Pro или 5T камери с изкуствен интелект на Huawei Nova 5T. Получаваш и помощници на помощниците, кълъвче и протектор. Вземи си и коледен тотал плюс за тотален кеф.